Моята идея беше да се създаде баня, която да бъде в минималистичен стил, да бъде предназначена за млади, интензивно работещи хора с изразена индивидуалност и стил. Именно тук дойде името Urbanity, което в превод означава изисканост и стънченост. Изградих един интериор, който отговаря максимално гъвкаво и адаптивно на съвременните потребности. Банята е с площ от 14,7 квадратни метра, като пространството функционално е разпределено на 3 зони. Първата, това е зоната за къпане, втората е зоната за измиване и третата, това е зоната за физиологични нужди. Конфигурацията на интериора е такава, че позволява безпрепятствено да бъдат обходени всички функционални зони и да се ползва цялото пространство, като същевременно е подчертана всяка една отделна част. Тук съм показал разреза на помещението. На първия се вижда зоната за измиване, а на втория това е зоната за физиологични нужди, като тези две зони са отделени с плътна стена. На следващия слайд се вижда зоната за къпане и разрез на помещението в дължина, където всъщност се виждат трите функционални зони. Характерна черта в този интериор е изчистените линии и опростените форми, които в съчетание с мебелите, санитарния порцелан и аксесуарите от серията Moments, които съм използвал, допълва цялостната визия на това помещение. Тук съм показал зоната за измиване. Тя е снабдена с две мивки, за да може да се използва едновременно от двама души в най-натоварените часове от денонощието, обикновено сутрин, когато всеки бърза за работа. Както казах, аксесуарите и огледалата с вредно осветление са от серията Moments. Зоната за къпане е отделена от останалата част на помещението с стъклена стена, която създава усещането за невидима преграда и всъщност визуално не прегражда пространството. По този начин се изгражда една полузатворена душкабина, която предпазва останалата част на помещението от водата. Използвал съм душпанел Magnum. За отводняването на тази зона съм използвал система за линейно отводняване, която освен че е практична, служи като акцент в помещението. Тоалетната чиния и бидето са с конзолно окачване. Те, както и всички аксесуари, са от серията Moments. Атмосферата на този интериор е създадена посредством използването на няколко вида материали. За пода съм използвал гранитогрейс. Стената, която прегражда зоната за измиване и зоната за физиологични нужди, е с дървена ламперия в махагонов цвят. А за стените и тавана съм използвал като облицовъчен материал кориана, който смятам, че така е много подходящ за такъв тип помещения. Усещането за лукс в тази баня се подсилва и от пространството и светлината, които са осигурени благодарение на високите тавани и на двата френски прозореца. Като цяло това е един интериор, който съчетава в себе си ахроматични цветове, изчистени форми, лъскави повърхности и дърво, което стопля така иначе строгото излъчване на минималистичните решения.